Току-що си купихме билета да влезем в храма на Брусли. Това е мястото, откъдето си го купихме, където се наредихме. Това е макет на цялото място. Това е историята на един екран. А това тук е много интересно магазинче. Това е формата, в която по принцип се правят техните покриви. Са се правили в, това, в миналото. Е с такава форма. Много интересно, че са направили стилашчето за, за стоките в този стил. Е това нещо, това са маски за... Те имат такъв карнавал, който е пролетен карнавал. И тук се продават предимно такива неща, сувенири също. Всъщност монасите вътре, начина по който тренират, те обличат костюми на дракони и след това носят всъщност униформите на драконите. Значи това е Брус Ли, различни статии, това е цената тук, като гледам. 80 юана, 10 долара. Това е тук макети на храма. А това тук е учителя му, Ип Ман, за който имаше филм. Това е божеството, което е вътре в храма. Мисля, това са, както ви казах, покривите всъщност. Има тениски елементи, които имитират покривите. Тук има разни други сувенири. И човек може да си купи всякакви сувенирчета за тук. Сега ще отидем да погледнем макета. Това е нова сграда, която преди я нямаше и е направена в съседство до храма. И тук на макет се показва целият район всъщност. А то има и други хора гледат. Ето тук има различни сгради. И сега това тук. А тук и това не знам още да това е разликата. Ето това е централната част. Е там се вижда в далечината с храмовете. Това е как са разположени вътре в самия храм. А това е видео за самия храм, как тренират монасите. Всъщност с какво е известен този храм? Тук използвам да изпратя поздрави на моя приятел Тодор от Германия, който се занимава с Вин Чун или Уин Чун на китайски. Това всъщност е храма, в който е измислен Вин Чун. И сега ще отидем да го видим.